телефон е това според теб? Позалагам се, че каза Ulefone Armor 34 Pro, нали така? Обаче грешиш. Това е най-новият модел Armor 34 Pro Plus. И нека сега да видим каква е разликата. Първото, разбира се, е проектора в телефона. Вече можеш да пускаш и проектираш любимите си филми, сериали и предавания, където си поискаш. Дисплеят е 6,95 Full HD плюс 120 Hz. А една от най-големите разлики е Dimensity 7400X. По-мощен и здрав процесор с 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Идеален за мултитаскинг, тежки игри и приложения. При батерията имаме 25500 мАч. Ще го зареждаш на няколко дни, а не всяка вечер. А в комплекта имаш и включен адаптер за бързо зареждане 66 W. При камерите имаме 50 мегапикселова основна, 64 мегапикселова нощна и 32 селфи. А отзад можеш да видиш и професионалният LED фенер. И разбира се, че няма място за съмнение при здравината на този телефон. IP68, IP69K и военен сертификат. И сега ще ти кажа най-важното. Ulefone Armor 34 Pro Plus е наличен единствено и само при официалният представител на марката greenmobile.bg. Бързо отивай и си купувай един и не забравяй да ни последваш за още готини видеа.